много е вкусно. Да. Аз с каква любов пазарувам продуктите. Просто виждаш какви неща се сблъсквам. Ужас. В тия магазини можеш да видиш всичко, братко. Можеш да видиш всичко. Сериозно ти казвам. Снощи какво викаш? Спретна ми един скандал, а? Спретнах им скандала на тия идиоти, защото отивам аз с НССР-че Влади, с Да. монети, то сребърни монети. На по 10, на по 20, на по 50. Имаше и по левче, и по 2. Да. И как ще плащате, господине? Викам в лева. Обаче с монети ще пазарувам. И тя, ма да не стоим половин час на опашката. Не бе, викам, бързо ще се случат нещата, не се притеснявай. Братле, вярваш ли ми, че аз бях изненадан, като отворих този НССР. Той имаше и на по една, по 2 стотинки, и на по 5. Леле, майко, фанах се за главата, но повечето стотинки бяха сребристи, пак да кажа. И почвам да броя аз първите 10 лева, добре, по един, по два. Обаче вторите 10 лева, сметката е 40 лева, на по 20 и на по 50. И на третата и четвъртата, така по 10 лева, които трябваше да платя, за да направя сметката 40 лева, беше по 10 и по 20 стотинки. И викам, извинявам се много, нали, на цялата опашка, ако искате минете на другата каса. Ако искате, да, разпоредите. И на съседната каса, братле, виждам две касиерки, които приключили касата, а тази на основната каса, тя си брои. И ми викат, господине, касата ни приключи, ще ви помоля по-бързо да завършите броенето на тия стотинки, защото направихте опашка. И аз си казах, ами почвай да броиш и ти, викам. И тя, не съм длъжна, господине, а и с тия монети, знаете много добре, че до 50 броя монети може да извършвате плащане на каса. И аз никъде не е упоменато. А и плюс това в момента имам това като наличност, като възможно средство за плащане. Все пак, вярно е, че сме в обращение, лев към евро, и докато сме в обращение, монетите са нали, правоспособно средство за плащане. Така че Къде се случва това? В Кауфланд? в Кауфланд, да. В Кауфланд. Даже си спомням, че един дойде да ми помага от опашката. Колко вика още трябват? Колко още трябват? И аз викам, да бе, викам, брой бе, викам, не питай колко бе. И брои бе така. Да, това е истината. Вярно е, че сега, доколкото разбрах и по телевизиите го казаха, че до 50 броя монети е възможно да се изплащат на каса. Това е много тъпо, да ти кажа. Ами тъпо е и за съжаление аз снощи им казах, никъде не е упоменато. Никъде. Да. Не стига, че не дават един месец срок, нали? Да. Ами, и кой сме днеска? 15 ли? Кой е? Гледай как бързат вече да... Бърза, да, но все още сме в срок и месеца не е минал и българските стотинки все още са средство за плащане. Да, точно. Има хора още с левове, как те не са изчистили още, не може така. И какво ти вика накрая? Ние да не сме Change Bureau, а? Ние да не сме Change Bureau, да, затова взеха цялата шепа стотинки, които брояха, отидоха в офиса, най-вероятно там все още има инсталирана машина, която обаче, нали, само те си знаят. И по едно време цялата каса, нали, не е приключена и опашката стои. И позвънява телефона, като все едно си чакам присъдата. Тарарарат. Още 4 стотинки съм трябвал да дам. За 4 стотинки те върнах. Бил майко. Не, аз чаках. Аз си чаках търпеливо на касата. И в яда си, в разправията си, забравям, че съм мушнал чантичката, нали, за да мога да сложа продуктите под продуктите. И Владка, тръгвам да взимам друга турбичка
И тая на касата ми вика, пак ли вика ще платите с стотинки, господине? Ами да, с стотинки. Що не скара жълтите? Жълтата армия. Малко се губи обхвата, за Ами, съжаление. интернета и при тебе нещо. Да, аз те чувам, ама интернета нещо при тебе, майкато че. Защото влезна вътре в метро, бе, Това е къде? в метро, да, и влязох Обхвата малко се губи. другия край. Да, обаче сега ще се оправи връзката. Да. И така, Влади, за първи път вчера ми се наложи така да се разправям с тия кожудери. Да. Кожудери. Мръсни гадове. Търмъци. Та само знаят да търмъчат. Само знаят да търмъчат, викам. Само знае, бе, да. Абе, моля ти се. Абе, това касиер да си не е лесна работа, да ти кажа. Всякакви малумници минават. Не казвам, че ти си от тея, ама просто има наши образи. Има наистина, аз съм се натъквал на такива образи. Особено на касите на самообслужване. Те са възможност, нали, все пак да олекоти работата на касиерите. И ходят хора с пълни колички и си маркират. Самообслужват се и си плащат и така. Но има измежду тях на опашките, които им се таралянка с една минерална вода. С една минерална вода и с една вафла, разбираш, обаче калабалъка да отиде да пипне, да види. Да. Много съм се ядосвал на такива. Но, да, Всякакви хора има. има, за съжаление, има. Чакай сега тук, чакай, че обърна се. Здравейте, да дойда при вас. Човека с парите, здравейте. Пак ето бутчета, какви хубави бутчета. Бутчетата. Една картичка да ви дам сега. Айде. Така за протокола пик. Така, маркирахме и клиент. Не знам дали е редно, защото ако го пускаме това... Не, няма да има проблем с това. Ти си на обществено място, така че... Да, бе, няма. Не, с следващата пътя. Все още не има такива. Не, дай с евро, дай. Ето. Вари стотинките. Чакай, ще дам му само да си купа. Чакай, Влади, много се развълнува. Жълтурковци имаш ли? Имам, да. Давай ги там. Ето. И как блестят, гледай. Чувствам се като бедняк с тия монети, казвам. Ме е срам, човек. Направо ме е срам с тези жълти стотинки, като ти да някъде и като ги скараме, направо... Аз затова с картата плащам. Най-добре, защото то с тия жълтурковци като просят, като сироманш. Да. Иначе много удобно и с картата е бати и кефа да е. Благодариме много, всичко добро. Да, Варенце, слушам те. Само минаваш, правиш така трак, айде. Няма ресто, нямам ресто. Всичко е точно. Точно, да, абсолютно. Ето ги, иначе сега вече има още много хора, които не са успяли да обменят жълтите стотинки, които са ги събирали. Здрасти. И сега в момента има кампания, дарителска кампания за животните в приютите. Дано наистина тия средства да отиват за тях и да получат... Отиват в джоба на някой приятел. Халал да са му, както казват. Терсени такива. Ужас. Моля ти се. Тук в България само маузи, събираме пари за това, събираме пари за това, знам си кога. Къде отиват те пре, знаеш. Не, сега, особено ако това е по инициатива на хората, на обикновените хора, искам да ти кажа, че каузата се изпълнява. Така самоинициативно обикновените
хора, граждани, така да кажа, за да бъда разбран по-ясно, когато се направи една кауза, тя бива наистина изпълнена и е много различно по принцип. Така че, Владенце, на твое разположение съм. Пазарът приключи, между другото. Верно? Да, добре. приключи. Така че съм на твое разположение. Добре, на каква тема ти се говори така, ако искаш да... Ами както дойде, Влади, ще да е много хубаво да се заснеме целият момент с пазара. Мисля, че имаш и първа част, която можеш да я качиш. Нали можеш да я качиш на касата на Kaufland, където бях? Да, ама аз не се чувам, само ти. Така ли? Да, бяха пробни, аз сега съм сигурен, че се чува и му е твоя глас. Да. Вчера, между другото, Влади, много се ядосах за пореден път, защото ми се обажда един човек, няма да споменавам име. Става въпрос за работа. Той го играе менеджер. И ми казва, ще те свържа с един колега, така, да видим къде в подхода ти евентуално грешиш. И аз, да, добре, това ще е супер, така. И приключва разговора и след 3 часа му звъня. И го питам, кога евентуално ще се види с този въпросен човек, който, нали, все пак да ми удари рамо, да обсъдим, да видим наистина къде е проблема. Да. И той ми казва следното. Копеле, преди 3 часа ти се обадих. Откъде да знам? Запиши си, вика, 1:30 в неделя полунощ. Ама извинявайте, аз само попитах кога ще се осъществи тази среща. Когато стане, вика, не ме пришпорвай. Аз извинявам се много, не ви пришпорвам, просто искам да знам, защото наистина веднъж вече сме направили грешка и не искам да се случва втори път такава грешка. И не знам кога ще се видите, но тук скоро ще се видите и затвори телефона. И аз се ядосах, Лоренце, защото все пак този човек ще изкарва пари благодарение на теб и ще взима комисиона, без значение. А ти ще се бъкнеш като идиот. Нали? И не е хубаво това като отношение. Може да е било моментно състояние негово, но мен лично ме подразни. Защото... Извинявай, ама за така дреболия, така по този начин да ти говори, нищо не е станало. Ами не трябва да е така, защото тук става въпрос за интереси. А особено когато, айде малко ще открехна завесата, става въпрос за работа в чужбина. Така, като корабен музикант. Особено пък там, значи той абсолютно трябва да защитава интереса на хората, които праща, неговите хора, с които е в пряка връзка, защото все пак нали, се изкарват пари. Да. И за него, и за мен. Абсолютно. И аз останах много разочарован от предишния опит и се ядосах, много се ядосах, Влади. И ще видим сега на къде ще последват нещата, но за мен не бива да има проява на такова отношение, особено когато знаеш, че този човек ще ти изкарва пари. Колкото и грубо да звучи, да, ти го пращаш, намираш му работа в качеството си на менеджер. Няма да говоря пък всъщност комисионната като проценти какво е. Защото се оказва, че е наполовина, което вече е малко с разрез с това, което самата компания плаща. Нали? А това колко пари взимаш ти е отделен въпрос. Което, нали, едва ли не този човек трябва наистина да проявява друг вид отношение. Нали? Защото риска, който се поема, времето, което ще изкараш навън, нали, да не говорим и за друг човек, ако е на моето място,
И ако трябва да храни семейството си, представяш си какво трябва да търпи. Той първо трябва да зареже семейството си в България, да се качи на някакъв кораб, да обикаля някакви държави с Да. някакви непознати. Да, И въобще... за съжаление, това е положението. Иначе е хубаво формата. Формата е много хубав. Наистина обикаляш цял свят. Срещаш се с различни хора. В работен процес, като музикант, аз не мисля, че има проблем. Защото много от клиентите са ме срещали, даже в коридора. Нали, И аз сподели къде си бил преди. На кораб бях преди една година. И за съжаление имах проблем с хотел менеджера. А той какъв беше по народност? Той беше румънец. Циганин и той беше. Циганин. Защото ме обиждаше на расова основа. You are gypsy, I don't like you. You are gypsy, I don't like you. Ти можеш да го съдиш за дискриминация. За съжаление не можах да се справя в тази ситуация, защото бях 10 000 км, не знае много добре езика, за съжаление. Това е ще. И липса на опит. Няма да забравя в този момент на всичкото отгоре, когато тръгвах за към корабите, как всъщност остана багажа ми в Виена една седмица и кусор. Там ми е почти цялата апаратура. Добре, че на кораб имаше все пак апаратура. И няма ти кажа какъв ад беше за мене и как се е налагало да работя през телефон, разбираш ли, Влади? Да. Как се четат партитури през телефон, как се пускат семпли, въобще инструментали да се пее и да свириш отгоре с пианото. Пълна импровизация. Беше кошмар. Беше кошмар, но въпреки всичко успях да се справя. Даже имаше един музикален квиз една вечер, в който чудеса направих. Бях си купил един саксофон, тъкмо се учих да свиря. Бяха минали около 5-6 месеца и вече може да си чета свободно и да си свиря. По-умерени парчета. И даже свирих с саксофона. Ице, имаш ли записи такива с телефона? Да ми ги изпратиш и да ги пусна през това време. Къде беше? В Палма де Майорка. Имаш ли някакви записи там, ако ги пазиш, де? Аз и на... Имаш ли? Ще ме изпратиш ли такива клипчета? Да бе, ще изпратя. Даже имам и клип от корабите. Супер. Свиря една пиеса Кан-Кан със саксофона. Супер. Да. И много се изкепих, защото и свирих на музикалния квиз. Хората много така се... Бакшиш имаш ли, Ице? Бакшиш имаш ли? Имаше, да, разбира се. За бакшиша много малко ще кажа. Той се дели на целия екипаж на кораба. Целият персонал. За всеки да има. Моряците, си спомням, много ме тачиха, Владе. Много ме уважаваха. Капитана последния ден няма да забравя. Питаме, защо си тръгваш? Защо? Ама той е културка, нали такъв? Не е като румънец, нали? О, не. Светлини нива, въобще няма какво да го коментираме. Отношение, въобще... толкова просташко поведение нямаше, както този въпросен румънец. Да му се не знае. За съжаление. Човека е страшно интелигентен, страшно ерудиран, страшно можеш, ти знаеш в професията си. Въобще, даже казвайки ги тия неща, може би ще изглеждам смешен, като все едно давам някаква оценка на капитана. Просто друга му е културата. Немците са абсолютно друга култура. Няма какво да ги коментираме. А той е див селянин. Той си е жив България.
Той си жив байгано, видиш, и той разпорежда. Това е, за съжаление, Влади, в договор е едно, но пък като се качиш на кораба е съвсем различно, защото нали, все пак там трябва да там вече попадаш нали, реално в средата и каквото ти се каже, го изпълняваш. Нали, нека да не ме разбират погрешно хората. Да, всичко, което е по договор се изпълнява, но има неща, които просто нали, не са толкова запознати, да кажем, прекият и началник, който е хотел менеджера или крю директора. И не е много хубаво да се отказва, защото като се откаже, след това ще последва оплакване до самата компания. А ти не знаеш как ще протече измежду тях комуникацията и не знаеш какво ще им кажат. И така. Спомням си, моряците казваха, Влади, те също бяха румънци. Много се надуших с тях, страхотни. И казваха, погледни го, той може да вземе всяка една длъжност на по-голямата част от персонала, но никой на целия кораб не може да вземе неговата. Точно така е, да. Да. Сега, не мога да взема позицията на моряк, не мога да взема позицията на хотел менеджер, на крю директор, но на всички този друг обслужващ персонал, които са на бара, То е елементарно. в кухнята, да не никакъв проблем. Да. Дай ми чаша, една ти чаша. Да, дай ми чаша, да. Някъде надясно, дай да ще позабършим. Ще сервираш комплимент или каквото и да е, никакъв проблем. И в кухнята да вляза да беля картофи, лук, никакъв проблем. Да. Но нито един не може да дойде на моята позиция да я заеме, камо ли да я защити. Защото аз имаш един момент в много от вечерните гигове и на саксофон свиря, с едната ръка едва ли не, а с другата на пианото и в същото време ченджвам, звучи инструментала. И евентуално и пея. Нали, човекът оркестър. Там къде беше с... в каютата с кого беше там? Какво представляваше там тази каюта? Нещо мъненко ли е? Какво е? Много малка, тясна бих казал стаечка. И с кого беше там? С две легла, които са едно върху друго. С един египтянин. Я разкажи малко за него, защото ти на мен си ми разказва. Направо съм се късал от смях. Отива нас на корабите. Някъде в 6 вечерта пристигнах, Влади, няма да забравя тогава. Брюксел. И правя връзка, кореспонденция с капитана или хотел менеджера на кораба и намирам кораба. Отивам, минава участието, идва на следващия ден. И моето работно време започваше от 4 след обяд. И в 3 часа, 3:30 съм си легнал. И по едно време чувам някакво пеене. Незнаено какво. И се надигам така от леглото, защото аз съм от втория етаж и се надигам. И гледам египтянина на колене на бялата хавлийка. Навел се така и се моли човека. What are you doing? Пак питам, what are you doing? Няма никой. Няма отговор, брате. Човека стрикно 3:30 всеки ден той се молеше с... виж сега, те си имат тяхната религия, въобще и са много, много стрикни в това отношение. Те по 5 пъти ли го правят това? Не знам на ден. Зависи, може. Когато му се даде възможност го прави. Значи може и сутринта да го е правил. И сутринта, защото нали, той пък ние бяхме с различен график на работа и нищо чудно и сутринта да го е правил. И вие как се засичахте там? Само вечер ли? Как? И през деня се засичахме в лоби бара. Ама викаш проблемен много беше. Не, този не беше проблемен.
Обаче като погледнеш с тия криминални очи, брате, Нагоре, ма няма мърдане. той ще те закопае. Тук ще си станеш в каютата, даже няма и на палубата да излезеш. Всеки път си го помислях, брат, и изтръпвах. Още първия ден, като го видях и пожелах да съм на втория етаж. Се по-далече. Но се оказа, че всъщност е... Ето, там си има правила, не може, нали, да... Да, всичките си много така добри. Нямах проблеми с хората, с персонала. Само с това... Да, Романец. хотел менеджера. Защото моряците много ме боготворяха. Аз последния ден ревах, Влади. Няма да забравя, ревах. А ти плътно един месец направи там, нали? Не можах, бе, на... Да, горе-долу да кажем, правих. Добре, доволен ли си така за един месец? Хубави пари ли се изкарват? Да, доволен съм. Изкарват се пари, да. Изкарват се, но човек трябва наистина да е много подготвен, най-вече от към езика. Трябва да е подготвен, защото има много подмолни камъни. Като навсякъде, особено като и тук в България, нали, всеки се опитва по някакъв начин да се натегне на човека с по-горната позиция. Да. Навсякъде е така. Защото там тук така не можеш да говориш директно с хората от компанията. Не можеш. Там се говори чрез друг човек, менеджер, с крю директор и така, докато стигнеш до боса, така му казват. Нали? Боса. Да, и боса не обича да го занимават с нищо, така че... Ами, гадно е, защото аз като човек, който разбирам езика, но все още не мога да го говоря, съм като риба на сухо, не можах да се защитя. Не можах. И... Излъчи си някакъв тапанар такъв, нали? Че все едно нищо не разбираш. Ами, гадно е. Да, гадно не е, може да си кажеш позицията. с тебе. Значи, да кажем, в 2-3 пъти в седмицата имаш нали, пристига стока, да кажем, която трябва да се зареди кораба. Лодинг и гарбича беше в един друг ден, изхвърляне на отпадъци и така нататък. Трябваше да се помага. И той ме пита защо съм с тия дънки ли, какво ми каза. И аз го разбрах перфектно, но не можех да му отговоря да се защитя и да му кажа: абе, приятелю, как да съм с друго яче или други дънки. Багажа ти го нямаше, нали? Не само багажа, ами все пак аз имах и сценично облекло. Не мога с сценичното облекло да разтоварвам стока или да се изхвърля бакук или каквото и не. И понеже не го зная, не мога да се защитя. Не мога да защитя и позицията. И гориш. И той си мисли, че мога да прави каквото иска с тебе, като не му отговаряш. Абсолютно. И даже аз не знам защо отворихме тая тема, така се разприказвах. Не знам. Има и много други неща за разказване по принцип, но отделно. И цена, че ти си диджей, нали? Занимаваш се с тази дейност. Да. Как е? Има ли работа? Всичко топле е? Има, да. Има партата. Имам дни и дни. Нали? Има ли ден година храни? На нова година. Ами не съм много впечатлен от новата година, въпреки че хонорара беше добър, но този хонорар аз съм го изкарвал като бакшиш. Той най-вече от бакшишите се правят пари, нали? Не толкова. От бакшишите, да. Хонорара беше доста добър. Но в обикновени дни съм го изкарвал като бакшиш. Така че да, има ден година храни. Особено и по балове, когато има поводи за празнуване, винаги е ден година храни. Трябва да оставиш координати това, но ако това видео го гледат много хора, примерно им трябва диджей, може да се свържат с тебе. Може да се свържат чрез тебе, приятелю, или пък наистина някой налично може да ми пише, така че стила на музиката си мислех, че не е толкова важен за една такава работа, но истината е, че
колкото повече балкански партита има поп-фолк, толкова по-добре. Повече манга идва. Повече манга, да. Да. За съжаление, другата музика, нали, тази светската музика, попа музиката, джаза и така нататък, ми не храни. Освен ако не е твърд хонорара и да е задоволителен. Така че, да. И брой на хора, и като часове, каква ще е продължителността на партито, така че много са нещата. Нали. Има какво да си говорим и за взаимоотношенията и въобще това с магазините, особено не че е някаква водеща тема, някаква пикс идея да се водят само разговори за магазини, но можем много неща да си говорим. И да разказвам неща от живота. Най-вече. От живота. От С живота, какво да. се сблъсква един музикант, артист. Добре, Ице, радвам се, че така си поговорихме и записахме го на тук да гледат и други, ако искат. Няма сценарий, няма нищо, така, свободно си говорим. Както по принцип си говорим. Така, че... Да. Ще ми е много интересно да видя коментарите на хората. Въпреки, че... Нека да пишат коментари, нека да има провокации, нека и те да дадат идея някаква за тема, която биха искали да... Според мен, ако го правим по-редовно, някои хора така един ще гледа това видео. Примерно ще му стане интересно, ще очаква второ, трето, четвърто, може, пето. Да, може. Така че нека да предлагат различни теми. Ние, доколкото можем, ще се опитаме да ги... И ние ще измислим теми, теми бол, колкото искаш. Да, така е. Сега го правим за първи път импровизирано, така че следващия път ще сме малко по-стегнато. Само да кажа, че ние имаме вече 2 видеа, които са доста така успешни. Бях при тебе в студиото, господин Елизов. Да, има го видеото, може да го гледа, ако иска някой. Там между видеоклиповете. Добре, хубаво е. Владе, благодаря ти. И аз ти благодаря. Ще се чуеме пак, приятелю, да. И ще си говориме. Обикновено всеки път ме хващаш в някакви състояния, така че... Виж какво, ако някой път така съм си вкъщи и нещо искаш да приказваш, нещо много те е жегнало, направо казваш, айде да се включваме. И аз просто сядам пред компютъра и го правим. Да, включваме си така. Това е идея, между другото. Идея. Нещо добре, е жегнало, нещо е направил впечатление, казваш само и го правим. Така. Добре, младенце. Айде, приятелче. Лека нощ и до скоро. До скоро. Утре ще чуем с тебе, приятеле. Кога ще качиш видеото, да знам? Да знам. Веднага го качваме сега. Качи го на твоята страница, бе. Качи го на твоята и на майка ти да видим там как... Какви отивиш има? Качи го, бе. Ще използвам майка ме там на нейната страница, тя поне известна. Я го качи там, бе, да видим, бе. Искам да видя коментарите, бе. Добре, ще направя всичко възможно да го разпространя така повече. Да, само на моята страна не го качвай, просто... Да, разбрах. Нямаше проблем. Добре, Владка. Айде. Чао, приятелю. Айде.